Спорта практически го няма като занимание за нас, хората с увреждания в свободното време, и това е, което ще се опитам да променя. Приятели, миналата седмица ви разказах за идея, която започваме да действаме с един страхотен професионалист, Ангелина Кунева. И идеята на този бизнес е, че сега, не искам да ме разбирате погрешно, но когато хора без увреждания искат да си прекарват свободното време, заниманието с спорт е въпрос на желание. Въпрос на желание да си отвориш приложение, да си намериш нещо за правене, да отидеш до самото място. Въпрос е на желание. Когато се опиташ да направиш същото, т.е. да се погрижиш за физическото си състояние, или да тренираш някакъв спорт, когато си човек с увреждания, нещата са доста по-различни. Първо, не всеки, ако изобщо някой спортен център, ще се навие да работи с теб. Заниманията в групи не са реалистични за започване от началото. Винаги става въпрос за нещо, което е с личен треньор, може би в началото, може би за винаги. Съответно това бута цената нагоре за всички, така че става и леко финансово тежащо. Целият този проблем обаче не е създаден от фитнесите или от басейните или от залите за танцуване. Този проблем е далеч по-дълбок и всъщност нещото, което ще се опитаме да осъществим заедно с Ангелина, е да започнем да работим с това, което имаме, а именно да предложим на съществуващите спортни зали, фитнеси, зали за танци, басейни, всички спортни места, най-грубо казано, да им предложим обучение на техния съществуващ персонал за работа с хора с увреждания, защото дори да не ви идват клиенти с увреждания, случвало ви се от достъпност. Става въпрос за някакви седмици или месеци, но например си чупите ръка, крак, нещо ви става на работата и сте под по-голям стрес и честно казано мястото за спорт още повече ви натоварва вместо да ви помогне да се справите с стреса. Когато хората са обучени да работят с нас, хората с увреждания, те ви влизат в работа винаги. И са ви много по-полезни винаги, даже и в такива чувствителни моменти, защото ползват същите умения, които те ползват за работа с нас. Другото, което ще предлагаме, е консултация и оправяне както на дигиталната достъпност, така и на физическата достъпност, защото намирането на фитнес, да кажем, или на спортна зала, или на каквото и да е съпътствано с доста неща, които не са добре направени от към достъпност. Тази достъпност отново не се прави само за хората с увреждания. Когато си оправите дигиталната достъпност, достъпността до търсения, напълно нормални, в Google някой влиза и търси зала за танци, Пловдив център, мястото, което си е направило най-добре достъпността, ще се класира най-отгоре. Така че да, вие си правите достъпност за някакви теоретични хора с увреждания, които не идват и защото сте недостъпни и може да започнат да идват, но най-малкото, което ще правите дори за клиентите си без увреждания е, че вашето нещо, защото е направено с достъпност, излиза по-нагоре в търсенията. Същото се отнася и до търсенията в изкуствените интелекти. Изкуствените интелекти използват описанията на вашите картинки, правилните структури от хединг гледна точка на вашите уебсайтове и изобщо правилното структуриране, за да разберат вие какво аджеба предлагате. Това го ползват екранните четци за нас, примерно хората, които не виждаме, но същия програмен код, който говори с нашите екранни четци, говори и с изкуствените интелекти и с Search оптимизацията. Следващото нещо, което ще предложим, е
физическа достъпност. Защото когато можете да намерите това място и да разберете какво предлага и да си запишете час тренировка отново с каквото се занимава мястото, важно е на самото място да може да се стигне и в самото място вие да можете да се движите възможно най-самостоятелно, възможно най-бързо, защото отново за хората с увреждания това да се чувстваме независими, да, ние разбираме, че вие искате да помагате, нямате против да помагате, обаче ние искаме сами да се справяме. Това е най-голямото, най-изконното желание на всеки човек с всяко едно увреждане. Така че физически достъпното място за хората с увреждания ще допринася до това вашите клиенти с увреждания да се връщат с удоволствие там. Не да идват, защото няма къде другаде, защото сами се сещате каква е разликата между истински доволен и щастлив клиент и човек, който ви избира просто защото няма къде другаде да иде. А той най-малкото ще отиде при всяка една друга нова появила се възможност. И отново, когато вие си оправите физическата достъпност на мястото, когато човек даже и без увреждания или човек с бебе или каквото и да се случи непредвидено, дори да няма увреждания, отново ще ползва същите неща, за да му бъде по-лесно да премине през този период, в който той също има нужда от тази същата достъпност, която се ползва и е направена заради хората с различни увреждания. Така че дигиталната достъпност помага на всички, за всичко. Физическата достъпност прави абсолютно същото нещо. В следващо нещо, което ще предлагаме са параолимпийските спортове, адаптираните спортове и спортовете за хора с увреждания. Какво имам предвид? Имам предвид, че например на един стандартен тенис корт може много бързо да бъде разгъната тактилна маркировка. Тактилна ще рече, че може да се усеща с обувките, изглежда като залепени гумени черти, които повтарят очертанията на стандартния тенис корт, за да може човека, който не вижда, да се ориентира тактилно с обувките си, къде точно се намира в корта. Топките за блайнд тениса, това, което описвам в момента се нарича блайнд тенис, топките са малко по-различни и издават шум непрекъснато. И ракетите също са малко по-различни от стандартните тенис ракети, но общо взето за няколко минути конфигурация на тенис корта и за няколко минути след спирането на игра тенис корта си се връща обратно към стандартния тенис. Не е нужно нищо да се заковава, закрепва, да се изливат някакви бетони, да се лепят някакви неща. Дори напротив, този тип маркировка може да се пренася дори и в раница, така че това е адаптиран спорт. Спорт на хората с увреждания, например, и параолимпийски спорт, надяваме се, е, например, шоудауна. Шоудауна е практически тенис на маса за незрящи. Аз съм незрящ и поради тази причина шоудаун ми е известно като игра. Опитвал съм се да го играя няколко пъти, но понеже е сериозен спорт и си изисква ежедневни тренировки дори, ще изложа, ако кажа, че съм добър, защото в моя град Пловдив, например, няма място, където спокойно да мога да играя шоудаун, или поне на мен не ми е излизало да има подобно място. Шоудауна се играе на почти същата маса, на която се играе и стандартен тенис на маса, т.е. при желание на съществуващо място, където има място за играене на тенисна маса, просто може да има една още шоудаун маса. И хубавото на този тип спортове за хора с увредено зрение, например, или незрящи, е, че може да се играе от напълно виждащи хора. Тоест, отново, не сте длъжни. Имането на такава маса не означава, че тя е запазена само за хората, които не виждат, и това е. Или за хора, които не виждат и техните приятели, например. Не, напротив, вие можете да си играете докато виждате, защото предизвикателността и
И трудността на шоудауна не спада от това, че вие виждате. Напротив, точно понеже виждате, се появяват нов вид трудности. Също така можете да си завържете очите и да пробвате нещо ново. Не е изключено. Така че това ще бъде другото нещо, което ще предлагаме, отварянето към алтернативни видове спорт и идеалната цел, към която се стремим след години и след, надявам се, добри развития в Пловдив, в страната, е цял спортен център, който да е максимално достъпен. Изобщо цялата идея, както разбирате, на Sport for All е да бъде достъпна не само за хората с увреждания, а и за хората покрай нас. И за хората, които искат да тренират в едно място, в едни места, защото, както разбирате, в началото ние по-скоро ще работим с организации, които проявяват разбиране към нуждата от спорта да се появи като опция за прекарване на самите хора с увреждания и на хората с увреждания и техните най-близки роднини, приятели и така нататък. Но идеалната цел е да вървим към цялостен спортен клуб, в който хора с увреждания, техните близки приятели и социално чувствителни хора, които искат да подпомагат такъв тип място, да могат да идват и да тренират спортове, каквито желаят, или просто да поддържат спортната си физическа и психическа форма по всякакъв начин. Това е идеална цел за след години. Започваме от съвсем малки цели и съвсем консервативни цели, защото задачата е огромна, има изключително много работа, ще имаме нужда от изключително много партньори, разбиране, добър сторителинг на първо място, може би, добри хора за сейлс, защото в момента финансовата ситуация е доста чувствителна, ние това го разбираме прекрасно, но важното е, че нещо, което ми беше моя лична болка, която се опитвах да бутам сам, изведнъж намери изключително сърцат и отзивчив и готов да работи и да се бори дори с мен човек, защото с Ангелина се запознахме на бизнес обучение на ABLE, Асоциацията на българските лидери и предприемачи. И първоначално аз дадах тази идея за достъпен спортен клуб в една задача, която не бях разбрал добре. Аз бях разбрал, че говорим за нашата най-дива и най-амбициозна предприемаческа идея, но Ани не спря да задава конструктивни, смислени и човешки, любопитни и стимулиращи въпроси и в крайна сметка вече кандидатстваме за малко финансиране, което се надяваме да сложи някакво начало на тази задача. Първо да се обърнем към съществуващите места за спорт в град Пловдив и да им помогнем да усетят плюса на това да бъдат достъпни както за хората с увреждания, така и за хората без увреждания, така и за хората без увреждания, които в моментни чувствителни ситуации имат пък нужда от същата тази достъпност, от която ние хората с увреждания имаме нужда непрекъснато.